Автокъща Пеци предлага на вашето внимание един изключително запазен уникален автомобил на много малко километри в много добро състояние. Hyundai iX35. Автомобилът е закупен от Болзано, Италия. Автомобилът е на 76 000 км, закупен от представителството на Hyundai с пълна сервизна история в Hyundai, водене в Hyundai, напълно доказуеми километри. 1.6 бензин, 99 кВт, 135 конски сили. Евро 5. Първата регистрация на автомобила е на 26 март 2014 година. Има един собственик. Автомобилът е в реалния цвет, в който е закупен. По автомобила няма нищо пребоядисано, няма нищо правено, в топ състояние. По автомобила няма никаква ръжда. Мотора работи чудесно. В топ състояние. LED дневни светлини. Фейслифт. Гумите и джанти са чисто нови. Чисто нови летни гуми с чисто нови джанти. Даже лепенките на джанти стоят. Дисковите са също нови. Ето къде и задните гуми с задните джанти. Всичко се вижда. Има и пета лята джанта в багажника. Също е чисто ново. От лявата страна няма абсолютно никакви забележки. Салона е като чисто нов. По него няма нищо правено. Всичко е в оригиналния си вид. Ще ви покажем шаси, който иска да се провери. Тук, например, 23-та година е бил на 65 000 км. Видно е. Волан, всичко е ново. 6-степенна скоростна кутия. Подгрев на седалките. Климатроник. Bluetooth. Мултиволан. 76 000 км. Пак повтарям, напълно реално. Огледалото е автоматично, само се затъмнява, когато някой ви заслепи. Има подгрев на задните седалки, подгрев на предните също. Те са направо нови. Както и предните, така и задните. Тавана е беличък като нов. Няма отцапано, няма замърсено. Има парктроник. Автомобилът е закупен от Leacar. Това е представителство на Hyundai. Ето сега ще ви покажа тавана нов. Штората същия начин нова. Триъгълник. Гума с джанта, чисто нови. Крик въобще не е използван. Отдясно също никакви забележки. Още път ще покажа за гумите. Съвсем нови са, казах. По джантите няма даже и дръскотинка. И те са нови. Дисковите също са нови. Подгрев на седалките. Евро 5 налични катализатори, без никаква ръжда по купето, в топ състояние. Общия път ще повторя, че автомобилът е като чисто нов, абсолютно реално е, 76 000 км, закупен от представителство на Hyundai. Автокъща Пеци, ежеседмичен внос на автомобили от Европа. Всички автомобили са подбрани, прегледани и могат да бъдат закупени с гаранция. Предлагам 6 месеца гаранция или 30 000 км. В случая на този автомобил може да бъде и 50. Работим и с лизинг през TBI, Unicredit, Pariba и други лизингови компании. Също така и собствен лизинг, когато е за по-кратък период от време. Само да подчертая, когато автомобилът бъде закупен през банка,
одобрението на лизинга става след оглед. В рамките на час вие може да бъдете одобрен и в същия ден може да се тръгнете от тук с закупеният от вас автомобил, който ще е изцяло на ваше име. Съдействие при регистрация, подсигурен транспорт. Очакваме в автосалон Пеци. Няма да останете разочаровани. Автомобилът е като нов. Очакваме ви на оглед. За повече информация звънете на посочен телефон.